Снимам. Здравейте, Варна Тролдаун, квалификация 26.2, категория скейл, Пламен Пенчев. Скейл от мъже или жени? Мъже. Не знам, може да искаш през жените. Лошото е, че там като бият, срамно. Тук те бият? Я... Така ги прави. Имаш ли готовност? Да. Пускам 10. 10. Сега ще ви, не знам колко човека жълт. 3. Да. Изправи се. Горе. Ай, почва. Десет. Осемнайсет. 19. 20. 41 секунди. Не е толкова високо, бе. Минута и половина е минало. Стри. Една минута ти остава. Две. 4 секунди. Давай. 30 секунди. По-малко. Давай. Аре, Павле, давай, момче. 37, 20 секунди. Давай, пасе! 39. Давай! Давай! Едно, дай! 41. Давай, има влезе още две. Давай. Дай две! 42. Вратата горе. 43, време. Браво. Спри. Стоп. Браво. Точно, май. Колко съм направи преди? Браво. Айде. Браво, паци. Ай, така ще сложим. Точно същата бройка. Колко си е възможността? 40. Дария, аз не съм много фотогеничен. Колко да не знам. Една минута ти остава. Дали малко да циркулира кръвта. Търся и кръвта.
Тъй ги намира тези съвсем. 30. А? 30. Секунди. Минути. 30 дена. Господин Боянов, знае ли някой друг за епизод? Точно идея. Ние няма. Добре. Само се чуеш, че си, да. Но нищо, почнах да ги по по-утрано. 10 секунди. Да слушаш мене. Ай. Старай се да не правиш грешки 3. Да. Десет. 20. 30. 40. 50. 60. 70. 60. 90. Ай, дай. Браво, ще имаш ли? Колко време ти е там? Дръж, дръж. Няма се даш. Давай, паци, давай. Давай, паци. Още черно загреба. Надявай се. Айде ти да скачиш. Ставай, скачай са листи, ти са почивка, давай. Айде, фокус да няма грешки. 10. 20. 30. 40. 50. 3. Давай. 60. Спокойно. 70. Давай. Стоп, край. Той ще свети. Давай, паци, замоление, давай.
се трябва да си кажеш зъби, приятели, давай. За да се подобриш. За сега си добре, но гледай да ни пада. Дай, да патим. Дай, приятели. Дай половината мина. Дай няма пуска. Дай още едно загребане. Дай, Пасо, дай. Хайде, давай, няма да стане по-лесно, дай. Се бориш. Дай. Дай концентрирай се. 50. 60. Хубаво тръменете, бута е после горана. Още 14, давай. Давай, не спрей. Край, давай. Дай. Дай, Приятели, дай. последно. Ами 2,5 остават. Той обаче трябва да го направи по-бързо. За минута е було за това. Ай, за минута е 30. Дай. Браво! Дръж така. Аз така правят. Дръж така още малко. Дай, почвай да ти скажа. Дай, 15 кори, дай. Дай да видим сега какво ще направим, дай. Там искам да видя 1400 и 1500, дай. Дай. Давай по-бързи движения, давай. Дай, по-бързо да греба, Павел. По-чести. По-чести движения, по-чести загребания, давай. Ай, напани. Още пане. Айде 5 калори. Дай накрая си да скай. 5 секунди гребане. Дай. Още едно. Дай, бързо. 9,06. Браво. 9,20 ли беше предно? Браво. А? Да. 15 секунди по-добре. Не, доста е добре.